Националната кампания «Жълти стотинки. Деца помагат на деца» се провежда за 14-та поредна година, като целта й остава събирането на монети от 1, 2 и 5 стотинки, с които се закупува техника за детските отделения в болниците от цялата страна след предварително проучване на техните нужди. Всяка година си имаме столица на кампанията. Какво означава това? Всяка година имаме различен град. Гледаме да не се повтаряме. Например, през 2010 година е бил град Добрич. Събрани са близо 10 000 лева и е помогнато на детското отделение в болницата за града. Тази година благотворителната акция е за многопрофилната болница в Шумен. Средствата се събират във всеки град, където кампанията има изградена мрежа. В Добрич вече имаме представители. Имаме официален представител Майя Спасова, която могат да намерят номера и в Facebook страницата ни. Това са за Добрич официалните ни координатори и, така да кажа, стационарни пунктове. Основната цел на организаторите е в акциите активно да се включват деца, за да се научат на благотворителност и съпричастност с нуждаещите се. Те са се обърнали за съдействие от общините, като местната администрация в Тетевен е първата, която се включва в проекта. Ще имаме и официално събитие по поставянето на касите в града, заедно с участието на кмета на град Тетевен и на директорката на моето училище и също така координатора за град Ловеч. В тази връзка се надявам и вашата община така да се съгласи, да можем да го направим. Аз съм изпратил съобщения до всички общини с предложение до кметовете, както и до вашата, да сложиме по една каса във всяко училище и детска градина, кметство, читалище, да могат да се съберат повече и да участват, както казвам, по-главно децата, защото това е нашата цел, да участват децата. От старта на кампанията до сега са събрани около 500 000 лева, с които са подпомогнати 17 болници в страната. Още за кампанията, нейните цели, резултати и координати можете да откриете във Facebook и на официалната й страница в интернет.